аз съм NetBG и днеска сме в Майнкрафта, в BattleBG сервера. Направих вчера един клип, но той не се получи, след това може да сте го видели. Малко съм присипнал, малко съм болен. Болен, имам само крема и съм присипнал общо взето. И днеска сме в BattleBG, както казах. Това е моя хом на брат ми хома. Това е неговия, това е моя. Те не са хубави хомове, просто за да имам къде да си складирам айтемите. Нямам нищо, но в PvP-то ми за сега има. Тук имам някакви работи, но в PvP-то ми за сега има нещо за вас, което в този епизод няма да го показвам, но ще отидем в Join. Как се пише? Да. Kit Battle ще отидем да се бием. Този пак как му ударя? Мале! Нека да се почнем да се бием тук с тея. Вчера бяхме с големия си тим и не лагиш толкова, колкото сега. Не знам защо лаги толкова много. Да. То оставаше в пажната да влязам. Направо ми с викинга. Мастер съм тук. От парто в момента погледнах, мисля, че никой няма. Мисля, от толкова съм го няма. Не, мъртъв. Джи. Толкова ми лаги, че не мога да го пиша. Вчера не знам защо не ми лагиш. Ела. Още малко, докато се огретна кита. Воу. Мала хора. Тук не мога да видя какво става. Мале. Какво? Леле. Толкова ми слаб компа, че няма как да го пиша. Този пък кафе, как го налага? Убил го. Още малко токенчета. Аз ли го дръпнах, молята? Да, добре, още малко токенчета. И дигаме първия кит. Не, аре, умри бе. Не бе. Пак ли ти бе, брат? Да, сега не мога да уча. Някой слаб да ми даде. Гледай, какъв е този демидж, бе? Какъв е този шарпнес? Воу. Молята. Добре, отключихме нови токени. Ще се апгрейднем кита. Да. Апгрейднахме го. Воу, какъв е този демидж? Аз няма да играя тук. Имам кизен лакър. Да, хора. То стигнал към мене. Естествено. Точно гледай на хората, които им лагва. И ти с хака, брат. Ти случи хака, моля да. Гледайте, хора. Това е минимум шарпнес 4 просто. Отиди хит 4 сърца. Леле. Вижу как ма фарми, бе. Още! Един кит, окей. Уаншотвама. Меле. Ето го. Този. О, добре, бе. Умряли, бе. Сега
своя воля. Ето го пак този. Където ме дава лошо това. Да, ела ти още. Няма проблем. Брат, откъде ма пиш, бе? Да. Случар. Който е? Нищо не прави явно. Тъпия кит. Уау. Сега след този път, като ме просто полив. Там беше тъпо, общо взето. Тук има работа, хора. Аз съм Хънтър. Това е LARP XP. Прям така е. Това е слабо. И се създава. Мале. Майко, тук ще нафарми доста добре парите. Вау. Това е скучно. Това не се струва, те пари. Да ги избием, ще отидем някъде другаде. Добре, те мраха твърде бързо. На сега настресваме. Хора, пробвах се да направя един клип на Лига, но той не стана, защото явно програмата ми... Арената. Добре. Как се пише? Да. Join Battle BG. Защо не става? BG. Уоу. Хора, не знам защо не става. Трябва да е така, но... Help. Окей. Добре, влязох. Дано да дойде, защото няма да го чакам вече. Добре, дойде. Химик. Ще ни трябва химик, ама. Трябва да вземе химик, защото и с фулсет. Аз ще бъда арчер. Добре. Почнахме. Началото още няма се качвам отгоре, но... Монта така мисля да се качва отгоре. Лаги дори на мобове, what? Несправедливо. Ваченка. 4. Минимум. Но защо винаги вълка гони скелета? Говори мене, бе.
Този да спре да ги би, бе. Със 7 демчики. Значи да си ги би. О. Леле, май. Аре, бе, стрелец. Защо мина пред мене? What the fuck? Слонове. Окей. Гръмна. Лак. Да имаш някакво решение. Освен нов конде, то си има решение. Хел! Грами. Добре, го се разиграх така. 5 левел на Хантера. Окей. На майнера съм с 8 или 9. Не съм развит от тук, защото играя от вчера. И няма как да съм добре развит, естествено. Оф, босс е тук. Да, пигмени! Инстант! О, шок е то. В сервера е. Ча. Майко. Гремете! Вау. Греми. Леле. Аре бе, нещо да гръмне. Не! Вау, добре стана. 6 лева на Хантера. Има ли? Команда ба? Не. Общо взето на малове е скучно. Тъпо. Пишем в описанието за този сервер, ако някой иска да влезе. Другия път ще има и ревю за ларповете и твитюнойти. Майко. Инстант демички върху зомбитата. Уау. Това е то. Той ще направи повече килове от мене. Моля. Все още не съм пил. Само да издирам този пак. Къде? Мисля, че е в кулата. Ще изпия стрент положнахте и... Добре, хелинг. Случай мра. Ау! Ще мра. Ям лега. Пия стрента. Не, няма го пия. Не, пия го. Пия го за голямото меле. Елате ми сега. Добре. Ваншот. Стига ваншот на всичко, което видя. Шапна се едно. Леле. Умрете. 22 лев. Окей. 8 лева на Хантера. Окей. Майко. Сега да мъря просто и да приключвам този скрип. Опа. Направя 100 кила.
Ох! Не. Хора на 200 абоната. Може да не съм споменал. Хелинг. На 200 абоната ще си покажа лицето. Да знаете. А в този канал никой не ми е виждал лицето. Така че на 200 абоната ще има влог. Още не съм получил точно какъв. Но ще има влог. Само това мога да кажа. Вау! Имам легендарка, окей. От някъде ми дропна лек. Не, няма къде да почна така. Сега да мръ просто и... Защото този клип стана прекалено дълъг. 20 минути мисля, че има. Не знам. Не съм сигурен. За другия път ще има Томбо плюс ревю. Знаете. Томбо плюс ревю. Томбуката сигурно ще я тегля на 150 съба. Може би. Не. Аз съм след гърмет. Толкова гръмнаха. Гриме! Аз за така бързо да застана. Както ми лаги, не си правим работите. Фаст. Гърмет. То скрипър трябва да го взема. То да много. Взема го бе. Ще питам се нещо. Не бе! Махат се. Гърмет. Добре. О, вижнах се. Магец от мен. Магец. Гаден лич. Ще оставя. Да. Те го наспана на спайдър. Job stats. Няма така команда в варианта. Окей, хора, умрях. Не, още не съм. Умрях. Не, на първо сърце съм. Сега да умра. И да приключвам с тази арена. Айде на половин сърце ли? Добре, умрях. Малив. Дайте ми някакви глупости. Maybe. Така, тогава ги оставям. Job stats. What? Не, 12 левел, вау! Окей, хора, 12 левел. Не знам колко дълъг стана този клип. Това беше от мене, както казах, на 200 абоната ще направя влог и ще ми видите лицето. Това беше от мене за този клип и чао!